Здравейте всички! В днешния стрим ще ви покажа защо GTA Online в GTA 5 не струва изобщо в днешни дни. Ей, сега ще видите! Сега изчакваме да влезем в сезията и така. И така, да започваме. Първата причина, виждате всички хора тук, нали, в сесията, е примерно правиш си нещо и решаваш да поканиш някой. Обаче никой не идва. Правиш твоя мисия, никой не иска да дойде и ти писва. Нормално е. Цените. Погледнете цените какви са вече. Погледнете подявите. 2 милиона нещо за един ван. 3 милиона нещо за пожарна. 2 милиона нещо за тая жаба. Това нормални цени ли са изобщо? И погледнете това. Почти 900 хиляди за возило, което може да се намери на плажа в играта. Къде е смисъла? Сами знаете, погледнете, цените са безумно високи и постоянно се налага да купуваш шар кардове, за да можеш да си купуваш разни работи. Всички знаете, повечето возила от играта, самолети и прочие. И да, буквално. Огромно са прекалили цените, погледнете подявите какво са направили. За един златен самолет, погледнете колко не искат. 10 милиона за един самолет, който има само екстрите на нормален хеликоптер. 10 милиона, погледнете. 5 милиона и нещо за една златна боя. А не е нормална, хора. И то при положение, че самолета може нужда да пребоядисате в цвят, който да прилича на златния. Погледнете, милион и нещо е официалната цена, а па за златната боя да дигнат че чак до 10 милиона. Не е нормално. Казино DLC-то то може да изглежда хубаво, ама... Да, може да е хубаво наистина, но... Пак не се струва. Дори искате да излезете някъде в играта, то почти никой няма да го интересува тук. Ето! Виждате какво става тук. Няма пускани ники тук. Хората е така за нищо. Да се опитат да смета, ама... Rockstar всъщност ги убира. Защото опитваме да си дадем наши жетони, че имаме ще може, ама... Ограничението, поне 50 хиляди.
не е много хубаво. Полет, имате тук много пари, да ви ограничат само до 50 000 да може да използвате. Що за глупост е тази? Що за идиотия по дяволите е това? Колите мои са хубави, ама да си ги купили за какво изобщо ви дават да си вземете колата, примерно кога ще гадат всички да се помнят. Не е смисъл. Пример в моя случай, всичките ми гаражни слотове са препълнени и нямам място за нови коли. А Rockstar продължава да предлага колите коли. Е, нека човек да си ги спечели, ама за какво? Да се показва возилото на играч от играта, на който возил, на който гаражните му слотове са пълни. За какво изобщо? И без това няма да има място да ги повере. А и дори да се спечели колата. Къде ще я вкара, като няма гараж? Като няма свободно място изобщо? Къде? Никъде! Ей така, ще я изгубим. Някои от старите коли са хубави, като доминатора според мен. Но кой ще се създава с един доминатор? Кой изобщо? Ей, също ще ви покажа какво трябва да става, като чакате някой да дойде във вашата сесия. Пускате някакъв джоб, примерно ваш личен джоб, който сте направили, ваша лична мисия, например едно състезание. Стартирате и да, знаете, че хората не идват много-много и решавате да намалите колките на състезанието. Като аз ще направя в този случай след малко, като заради мисията. Ето, намаляме го колкото да може хората, ако дойде изобщо някой да останат до края на състезанието. Сменяме си радиостанцията, ако искаме. И очакваме някой да дойде. И пускаме аут-инвайт, всички от тази сесия. От сега ще се поверяваме дали някой не сме го хванали случайно. От предишната работа отиваме да видим някой. Отиваме на нашите приятели да видим дали някой ще дойде. Двама са онлайн в този случай. Каним ги. Обаче резултата какъв е, че се налага да чакаш, да чакаш, взе някой да дойде. Що за срами позорят това по дяволите? Е са, ще почакаме някой да дойде. Да видим дали изобщо някой човек ще дойде в сесията или не. Ще пробваме примерно с чата да поканим някой в сесията. И така. Why don't we listen to these great tracks tonight? Head down to the beach and drown ourselves.
пишем дали, дали някой ще дойде изобщо, ама... Със сигурност никой няма да отговори. А и дори да отговорят, ще бъде нещо като NO SORRY и такива глупости. Защото и без това никой не разбира защо хората се трудят ей така. Аз конкретно не мразя играта, конкретно още я играя, очаквам все някой да пробва някои от нещата, които съм създал. Но неприятното си е, че много хора не обръщат внимание на трудът на други. Създаваш нещо за играта, твое съдържание, очакването някой, все някой да играе с теб в това съдържание, но получаваш пълен игнор. Срам и позор. Срам и позор. И сега ще видим колко време ще трябва да чакаме. Все някой да влезне най-накрая. Но ще видим. Ще видим сами. Ето, тук още някой отиде офлайн, един от нашите приятели. И сигурно с малко пак ще влезне онлайн. Може просто да се релопва или просто да лепка играта. Ще разберем. Ще разберем спокойно.
И да, така хора, сега докато чакаме някой да дойде, ще се поразмотаем малко с едни сенти тук и така. Да, но поне да не ни се налага много да чакаме някой да влезне в сесията. Ей! Айде, най-накрая. Бред, напусти, дори докато още не е почнало. Виждате защо хората са такива. Казва се им да си тръгват. Не. Правят каквото искат. Дори не нас това и се завършва съобщението. Може ме разбрал погрешно, но... Да.
ли, а пак аз ще не отначало, защото кой знае, ако някой дойде този пак. Да видим. Може да остане, може и да лепне така, както предишния. Чакаме някой да дойде, и като дойде си по това всичко ми. Ако някой дойде и дойде. Някой гледна. И сега ще ви дали ще покуша моето искане. Казвам му истина, че този път има само 5 копия, не 16, както е в описанието. И го молим да остане в сесията. Да видим дали ще остане или ще се тръгне пак, като другият, който беше преди него. Има и хора, които остават, като ги помолиш. Но човек не може да е сигурен в такава игра, като GTA в днешни дни. За това, сами ще трябва да видим. Think everything revolves around you. Дали ще остане да краткокрая на състезанието или дали изобщо ще участва в него. Аз няма да залагам, защото ако не остане, ей така ще си загубя част от парите, а от това няма смисъл. Mutual sight, mutual sound, mutual struggle, for shared ground.
I'm just another one for them to break down. Steeped in denial of the daily grind. Dream of a world for me and my kind. So stick your standards where the sun doesn't shine. Dado bem. Tô o quê? Tá? Eu tô posto. Ah, ele tô entrando não. Não, né? Leva. Era a chama da minha puta, mas tá uma pista. Cuidado mesmo nesses galhos. Não é que vai ser física. Minha mãe não é que eu estou falando. Eu tô aqui nesse final, mas não é do grande. Tchau, tu não te dá no tempo. Там трудността е интересна. Тук трябва да караш максимално бързо и да бързаш колко можеш. А на втория маршрут трябва да си внимателен през цялото време. Защото не знаеш какво може да се случи. А и през по-голямата част на втория маршрут, да обикаляш тия, минаваш през вещето, което е... Как да кажем... Не нормално физическо живот, но забавно в игра. В играта може да не е опасно. Тото е само една видео игра, ама живо не правете такива глупости, като да минавате през насрещното. Не спъл да блъскате хората, не правете такива неща. В играта нищо няма да се струва това. Защото играта си е само една игра. Тук.
гледайте ме. Напусна, въпреки че го помолих, но той си тръгна. Е, гати! Всички са такива. Всички! Ама-ха! Вижте ли защо не си струва да залагате? Защото не знаете хората дали изобщо ще си тръгнат или не. Дори да ги помолите да не си тръгват, те пак си тръгват! Гадняри смотани! И понякога, като чакаш за друга сесия да влезеш в някоя друга сесия, понякога дори не те вкарва в тази сесия. Понякога те хиква и така. Не е нормално. Ако си влезеш в някоя сесия и стоиш много време Африка, нормално ще ти кикне, ама да те хиква, докато още ти зарежда. Това е срам и позор. В момента още не ми е кикнало. Но ще видим, може и така да стане. Да. Влиза онлайн, отива офлайн веднага. Хората са такива в GTA вече. Грифари и грайндъри. Само такива има. Ако се твърде с GTA-ката, никой няма да ти обърне внимание. Създаваш нещо, никой не го тества, никой не ти обръща внимание. Това си най-гадното. Ма най-гадното това. Състезанието беше те първо започнало. Онзи човек напусна е така. Изрично го молиш да не си тръгва, а той нарочно напуска сесията. Гати смутаняка. Подяволите прави този шорт и болет. Какво подяволите ги прави в момента? Защо постоянно влиза онлайн, отива офлайн и го повтаря това нещо? Защо изобщо го прави това нещо да му се не види? Колко време ще трябва да чакаме да заредим? Дори платът не ти отнема толкова време да заредим. Какво? Ей, беше онлайн. Така пак онлайн, като е бил онлайн.
не е отишъл онлайн, не е отишъл офлайн, да отново да стане онлайн. Какво подявате става изобщо в тази игра? Rockstar, кога най-накрая ще си оправят GTI? Кога най-накрая ще оправят GTI-ката? И всичко отгоре, хора, сигурно това не го знаете. А може да го знаете, но... Free мода на GTI буквално се превърна в бойно поле. Опитваш да правиш нещо съвсем спокойно и е пълно с ненормалници, които постоянно стрелят с картечници и такива работи. Божечко. Що за игра се превърнала GTI? На времето през 2013-та, като пуснаха стори режима, беше интересна. И когато пуснаха мултиплеер за първи път, беше си забавно. Ама, в днешни дни като прекалиха с екзотичните неща и с тия безумно силни оръжия и летящи мотори с ракетен двигател и такива глупости, тотално съсипаха играта. Ама напълно я съсипаха, казвам ви го. Много малко нормални хора играят играта все още. Много малко наистина. Rockstar са се опитали да я оправят, ама като не могат да я оправят, те ей така, изоставят я. И играта продължава да се влошава. От лоша става все по-лоша. Пълна излагация е това, хора. Ама пълна излагация от Rockstar. Май няма да ме заради изобщо. Да. Ей така. Стоим, чакаме и... Пак нищо. Айде да е. Не, то си очевидно. Играта няма да зареди. Добре, хора. Това явно ще бъде края на днешния стрим. И така. След като играта не зарежда, за какво стоим изобщо още в нея? Така си е. Защо изобщо стоим там? Ми добре. Това бях аз, Лени Тошев. И това беше защо GTA Online в GTA 5 изобщо, ама изобщо не струва в днешни дни. Надявам се, че стрима ви е харесал. Надявам се, че сте разбрали самата истина. И това е всичко, което аз бих могъл да кажа. Поне за сега да е. Добре. Айде. Чао на всички.